Когато бяхме деца, на всеки един от нас са му задавали нееднократно въпроса: добре, ти какъв искаш да станеш, когато пораснеш? И аха да отговориме, и някой родител ни казва: не, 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 чакай, не бързай. Ти ще станеш адвокат, като чичо си. Ще станеш лекар, като леле си. Ще станеш архитект, защото била престижна професия. Или пък не, пилот на самолет. Аз като малък исках да стана пожарникар. Обаче моите родители, мисля, че баща ми беше, каза: Милене, аз или майка ти, кой от двамата е пожарникар, че ти да ставаш пожарникар? Аз се замислих, защо трябва да приличам на някой, когато искам да бъда такъв, какъвто искам да бъда. Тогава разбрах, че явно има някаква предопределеност семейна в самите професии. Тогава разбрах, че явно не е достатъчно да си бърз, да изстреляш какъв искаш да бъдеш, защото твоите родители явно имат план за теб. За да си родител в България не е лесно. Колко от вас имат деца? Добре. Явно не всички са родители, но пък всички сме били деца, нали така? Мисля, че е по-лошо, когато си дете на прекалено амбициозни родители. Тези прекалено амбициозни родители знаят с точност ти кога ще се родиш. Знаят пъти, по който ще се родиш. Знаят каква зодия ще бъдеш. Дали ще бъдеш скорпион или след скорпион. Знаят къде ще учиш. Знаят с какво ще се занимаваш. Знаят какво ще работиш, преди ти да си го узнал. Не е ли странно да искаме от 6 годишни мълчугани да се държат като големи и зрели хора, а пък тинейджерите да ги третираме като деца? Да подценяваме техните решения, да подценяваме техният избор, да подценяваме техните желания. Не е ли странно, когато родителите биват прекалено амбициозни, за да проектират своите провалени амбиции към децата си, или пък да бъдат прекалено абдикирали от процеса, защото имат много работа, много пътуват, това не им е приоритет, абе то е там, ще се оправи. Странно е. Вероятно, всеки един от нас се пита какво му пречи, за да реализира потенциала, който има. Аз достигнах до идеята, че по някакъв начин родителите и тяхната роля отсъства. Достигнах до тази идея, защото родителите до голяма степен или не са информирани, или не са надлежно запознати с параметрите на пазара на труда, или по някакъв начин смятат, че така наречените престижни професии преди 30, 50, 80 години ще бъдат същите и след 10 или 15. Не е ли жалко, когато една от причините да си е неудовлетворен от своята работа е именно факта, че някой друг е взел решението ти да бъдеш такъв и не те е попитал? Ти ще учиш в този университет, ти ще учиш в този град, това и само това. Не е ли жалко, когато част от родителите се опитват да направят в желанието си децата да изглеждат по-добри от тях и дори не ги попитат: интересно ли ти е, желаеш ли, искаш ли? Дали аз, като човек, който не може да плува, трябва моето 5-годишно дете на всяка цена да може да плува 3 типа плуване? Трябва ли аз, ако не знам английски, моето дете на 6-годишна възраст да е перфектен по английски? На 8-годишна да знае немски, на 12-годишна може и френски. Скъпи родители, оставете децата да изберат сами за себе си. Аз се казвам Милен Великов, занимавам се с човешки ресурси. Последните 6 години работя в различни компании, като фокус е в фармацевтична компания. През свободното време съм кариерен консултант на ученици и на студенти. Ще ви разкажа 3 истории. 3 реални истории, които избрах за аудиторията. Първата история е на един господин, който ще го нарека Иван. Иван е от Варна, Иван е завършил медицина.
Иван, с него се запознахме на едно интервю за работа. Иван беше кандидатствал за, забележете, позицията търговски представител. В процеса на разговор ми беше много интересно защо Иван не иска да работи като лекар. А той доста недвусмислено и категорично ми заяви, че това никога в нито един процес и етап от живота му не е бил неговият избор. Напротив, доста се е съпротивлявал на своите родители, които са решили, че именно Иван ще продължи рода и тази родствена предопределеност всички да бъдат лекари. Мисля, че самите родители бяха известни лекари, някакви светила, не си спомня точно. Но Иван беше безкрайно категоричен. Аз никога няма да работя лекар след 7 години образование. Да, Иван продължи тази семейна традиция и стана лекар, но само на хартия. Да, Иван си скъса задника от учене, но за какво? Да, Иван знае анатомията на човешкото тяло, но това не е неговият кариерен избор. Напротив, Иван е искал да бъде артист. В желанието си да му помогнат, неговите родители са предопределили Иван да работи нещо, което никога няма да направи в живота си. И са убили един артист. Ако очите са прозорец към душата на човека, то в душата на Иван беше мрачно и тъмно. Втората история е на една дама, която кара такси в София. Тя имаше 3 деца. Веднъж я повиках на адрес, трябваше да ме закара от точка А до точка Б. Ще я нарека Петя. Петя била много добра певица, като дете. Едно време участвала на много конкурси, на много награди взела, включително на международно ниво. Чак Тодор Живков бил ахнал и казал, това е новата Лили Иванова. Петя имала идея сама за себе си къде да учи. Щяла да учи в музикалното училище в Плевен. Защо там, не знам. Обаче някаква семейна трагедия предопределила кариерния път на Петя завинаги. Това да не се случи. Майка ѝ казала, не, ти няма да отидеш в Плевен, ще останеш в София да си по-близко до мен. Не само това. В желанието си майка ѝ да бъде по-близко до детето си, тя е записала в училището, което било в непосредствена близост до дома ѝ. И обрекла Петя да бъде стругарка. Преди 40 години децата не са имали особено голяма дума при избора на професия. Но именно тогава този талант е бил скършен. Не знам Петя дали е предопределила пътя на своите 3 деца. Беше ми неудобно, защото тя шофираше и плачеше. Да, тя плачеше тихо, но едновременно с това крещеше и проклинаше делата на едни покойници, които никога няма да получат прошка. Третата история е на едно момче от един плевенски град, Червен бряг. Това момче живеело в средностатистическо семейство на хора, които работели обикновена работа, не били менеджери, не били на високи заплати, не карали служебни коли. След 8 клас това момче било посъветвано от своите родители да кандидатства в едно училище в Горна Оряховица, свързано с ЖП техника. Не на празно там, защото трима близки родственици на това момче били ЖП кадри. А тогава държавната работа преди около 20 години все още била на положение и била търсена възможност за сигурност. Не го приели там. Тогава това момче преценило, че именно сега, в този момент, той може да сподели своята амбиция, която не била много силно засегната в разговорите с родителите. Той искал да бъде готвач. Да, той искал да готви, той искал да твори с рецепти, той искал да храни хората, искал да удовлетворява човешка потребност от храна. Това момче споделило тази своя мечта на родителите си, а повярвайте ми, разговорите били много дълги. Не разговорите, бащиният монолог. Не е имало разговор. В един момент той останал с впечатление, че не го спират, но не го и поощряват. Ключова била репликата, щом си го избрал, строши си главата. Познато ли ви е? Същате ли се, кое е това момче? Това момче бях аз. Да, аз исках да бъда готвач. Да, тази моя мечта много ми даде, много ми взе.
Благодарение на нея аз започнах работа в ресторантьорския бизнес. На различни позиции, една от които беше готвач. Благодарение на тази позиция, на този мой избор, аз успях да платя последващото си образование, което нямаше нищо общо с това, което исках да уча. Да, човешките ресурси нямат нищо общо с това да си готвач. Общото беше, че това беше моят избор, който умело защитих пред своите родители, който аргументирах и до някъде през глава тръгнах да реализирам сам. Майка ми е най-щастлива в момента, защото мога да готвя по-добре от нея. Това тя го казва. Сега я измествам благополучно във всички семейни сбирки и всичко е цветя и рози. Убеден съм, че ролята на родителите е ключова при избора на кариера и не искам да ви убеждавам в обратното. Само че колко от тези родители разполагат с пълния спектър от данни, познават поколението, спецификата, познават динамиката на процесите, познават децата си. Уважаеми родители, когато общувате с вашите деца, отчитайки, че има немалки поколенчески различия, тези поколенчески различия, повярвайте ми, са ключови и те са по-силно изразени от всякога. Когато общувате с вашето дете, дайте му възможност за избор, дайте му среда, той да бъде информиран. Не му насочвайте вниманието излишно в нещо, което смятате, че е добре, но за вас. Хората са различни. Да, нашите деца са продукт на нас самите, но чисто визуално. Повярвайте ми, оттам насетне разликите са повече от приликите. Уважаеми деца, уважаеми млади хора, вие сте големи късметлии и не ви го казвам тук така. Късметлии сте, защото живеете във време, в което можете да променяте себе си, околните, света. Живеете във време, в което има тонове си информация. Живеете във време, в което можете да учите, можете днес да сте в България, утре да сте в Англия, други ден да сте в Япония. Живеете във време, в което можете да бъдете наистина по-добри за себе си. Можете да отстоявате вашият собствен избор и да извървите собствения си път. Само че трябва да го направите. Трябва да спечелите нелеката битка, понякога да защитите своята теза, дори пред родителите си. Насърчавам ви да го направите. Ролята на родителите при избора на кариера е ключова, факт. Не искам да ви убеждавам в обратното или по някакъв начин да ви кажа, че те по-скоро вредят. Макар, че в определени ситуации това е повече от ясно. Ролята на родителите е толкова ключова, колкото тяхната абдикация. Не ви съветвам в нито едно от двете. И двете неща са крайности. Обаче ролята на родителите от тук насетне е да поощряват децата си да опитват, да падат, да стават, но да продължават напред. А те да бъдат до тях, за да бъдат горди от това, че собствените им наследници вече са пораснали, озрели и са готови да се борят с живота си. Само тогава можете да видите, че вашите деца реално са пораснали хора. Само тогава можете да бъдете горди като родители, защото всеки предопределя своите избори и трябва да ги защитава. Благодаря ви.